System. SHR епилацията с системата Alma Laser е световно признат ефикасен метод за трайно обезкосмяване с диоден лазер от най-ново поколение, който отскоро се предлага и на българския пазар. Модерният център за естетична медицина Spectro Aesthetic София високо квалифицирани специалисти извършват за пръв път у нас иновативната терапия, която дава отлични резултати в борбата с нежеланото окосмяване, минимален брой процедури дори и в летния сезон. Направих първата процедура преди 3 месеца с SHR. Изключително доволна съм от този апарат, тъй като е абсолютно безболезнена процедура. Много съм щастлива като цяло, че вече в България има Alma Laser, който предлага SHR. Само 15 дни след процедурата космите просто започват да падат и не се появяват отново. Препоръчвам на всички дами, които не искат да имат косми, да използват SHR за обезкосмяване, тъй като просто това е най-иновативното възможно. SHR епилацията е най-съвременната технология, която на практика осигурява безболезнена, дълготрайна и безопасна епилация. Процедурата с Alma Laser е много по-приятна от познатите до момента методи и е изключително щадяща към кожата. Ето защо все повече клиенти предпочитат тази процедура. Alma Laser Израел е световен лидер в разработването на различни лазерни технологии, сред които е и метод на лечение на оникомикоза или гъбички по ногтите. Това е бърза и лесна нетоксична терапия, при която лазерите излъчват мощни изблици на светлина. Те се предават през нокътната плочка и деактивират нежелания организъм. Вече редица български пациенти постигат отлични резултати с тази терапия в Spectro Aesthetic София. Тук се предлага също процедурата Clear Lift с Alma Laser, спечелила световна награда за неоперативен лифтинг. Лифтинг без болка, без възстановителен период, който може да бъде завършен дори в обедната почивка. Играй на TV7BG и спечели кинобилети. Хоби. Пущинакът на смок. Ей, нос, трябва да дишаш! Не мога, запушен съм. Когато се борите с запушения нос и искате да защитите лигавицата, на помощ идвам аз. Отривин хидратираща формула. Бързо отпушва носа и предпазва от сухота и дразнене. Отривин хидратираща формула, за да диша носът пълноценно. Лекарствен продукт без рецепта за възрастни и юноши над 12 години. Преди употреба прочетете листовката. Газове. Подотгорем. Вземете еспомизан. Еспомизан е високо ефикасно лекарство, което бързо премахва излишните газове и подуването на корема. Еспомизан ни помага да се чувстваме уверени и да не се притесняваме от газовете в корема. Еспомизан бързо премахва излишните газове. Лекарствен продукт с симетикон за лица над 6 години. Преди употреба прочетете листовката. Люлеща се играчка с рингове. Развива фината моторика. Подобрява координацията очи и ръце. Fisher Price. Радостта да бъдеш дете. Съвети за родители, наръчник за игри и още много на fisherprice.com. Напрегнатост, несигурност, безпокойство и стрес. Невростап е природен продукт, екстракт от валериана, глок и пасифлора. Действа благоприятно при стрес, повишена нервна възбудимост, чувство на тревожност и напрежение. При трудно заспиване, често и ранно събуждане, мелатонин Адифарм за спокоен сън. Невростап и мелатонин. Продукти на Адифарм. Търсете ги в аптеките. Нова година е времето на големите решения. Всички опитват да се променят поне малко. За разлика от опитните, те знаят какво искат и винаги си оставят право на избор. Швепс. 230 години по правилата на опитните. Все още се уча да различавам кога плача от глад и кога за да го гушна. Но винаги познавам, когато плаче, защото има температура или нещо го боли. Тогава и мен ме боли. Панадол Бебе ви дава нужната увереност, защото е лекарство, подходящо за бебета над 2 месеца и деца до 12 години. Само за 15 минути той облегчава болката и сваля температурата. Грижите изискват сили. Панадол Бебе. Лекарствен продукт с парацетамол без лекарско предписание. За деца от 2 месеца до 12 години. Преди употреба прочетете листовката. Времето да се потопиш надълбоко. Да направиш големи планове за бъдещето. Да мечтаеш
знаеш. Времето да откриеш верния път. Да обърнеш света наопаки. Да покажеш колко си смел. Времето на пълно щастие. Най-хубавото време в живота ни – Киндер шоколад. Притеснявате се от грип и настинки? Давайте на детето си марсианци всеки ден. Марсианци Имунактив осигуряват всички необходими витамини и минерали, за да растат децата жизнени и здрави. А специалният Имунактив комплекс и бета-глюканите подсилват детския имунитет. Марсианци, любимите мултивитамини на децата, без аспартам и без изкуствени осветители. А сега нов подарък от Марсианци. Светеща химикалка с невидимо мастило. Напиши, освети и виж тайния марсиански код. Играй на TV7BG и спечели кинобилети. Хоби. Пущинакът на Смок. Тази събота в Ангел парк. Какво е щастие, ако от дете живееш в старчески дом? 50-годишната Иванка Христова ще потърси своя ангел в Ангел парк. Събота точно в 14. Терминал 7. Дългото семейно шоу на TV7. Тази събота е време за откровения. Мариан Кюрпанов крие една сексуална принадлежност. Време е за истината. Искам да помоля всички медии. Приключихме за въпроса. Време е за поп-фолк. Време е за мръсни танци. Време е за поверително от НЛ. Събота, точно в 22 часа. Програмата съдържа продуктово позициониране. За тонуса си, но все пак трябва да изглеждаме идеално за празниците. За това, Вени? За това как ще постигнем идеалния външен вид, ще разберем от доктор Радка, на гостиния доктор Емил Бардаров, с който се познаваме много. Здравейте! И сега трябва да започнем разговора. Кажи ни какво ще правим. Ами тъй като ние в момента провеждаме едно голямо обучение за лекари, дерматолози и други някои специалности на Боровец и дойдохме да демонстрираме специално за нас. Специално за вас да демонстрираме един така доста добър нов продукт, който е най-важното е безопасен, изключително ефективен и дълготраен. И тъй като така силно се заболява, аз съм позагубил някои килограми и така съм загубил и обеми на лицето. И искам да покажем, че и мъжете могат да се правят. И искаме да покажем, че един от най-добрите доктори ще си го прави сам на себе си. Да, ще се подложи на тази процедура, която ще извърши доктор Редка, който е наш гост в момента. Какво трябва за да започнем? Ами, за да започнем ръкавици. Ръкавици трябва да се приготви. Трябва да се приготви. Добре, оставяме доктор Редка да се приготви, а помощник ще ни помогне да почисти. Дезинфекция. Добре. Какво казва да се подготвиш? Да, и искам да се подготви. Искам нещо друго да кажа, тъй като това е един много сериозен проблем и знаете, че при нас в болницата, където работя, идват доста често такива усложнения от това, което се случва, дето се инжектират много пациенти. Това искам да те питам. Да, това много държа да го кажа, защото това е престъпление от глупост по-скоро, може би. Може би самите хора, които го правят, не знаят какво правят, но усложненията са наистина много тежки. Сега ти ще говориш, докато ти почистват лицето и ти го подготвят за процедурата. И усложненията са тежки, почти необратими. Става въпрос за това момиче, което беше с обърната уста, и правят най-голямата грешка, че ходят при зъболекари и всякакъв друг вид козметици, които не са обучени и слагат какви ли не чудеса. Тоест, каква е процедурата, на която ще се подложиш ти сега? В момента ще инжектирам хиалуронова киселина, чиста хиалуронова киселина, която е абсолютно безопасна и нещо, което е много важно, когато вие си я сложите, дори да не ви хареса резултата, имате един ензим хиалуронидаз, инжектирате и след 2 часа или 1-2 дена тя няма, примерно изчезва. А хиалуроновата киселина с какво е специфична и как помага за запълването на бръчките? Може да ти звучи абсолютно блондински въпрос, но нищо не разбирам. Значи първо имаш нормална съставка, която е абсолютно безопасна. Съдържима от организма. Съдържима и в същото време тя така е свързана, че може да запълни съответно обема и се разгражда бавно, тъй като са свързани молекулите една с друга. Да, добре, да започваме, готови ли сме? Okay. I'm ready to
Аз искам да почваме. Можем ли да си говорим докато... Can we talk? We can talk, yeah, we can talk. I explain everything. Аз ще обясна всичко. So, let's start with the years when you can start. When you start to do that? After 30 or after 20 or when you need it? It depends when you need it. Зависи, когато се нуждаеш от това. It's not a question of age. Това не е въпрос на възраст, въпрос на your feeling of beauty and of your loss of volume. Загубата на обем, нормално. Normally in men, мъжете they have a loss of volume about 40 years old, 45. Не е ли необичайно, че на стол има мъж, а не жена? Т.е. може ли за мъже и жени? Yes, but different. но е различно. We have to respect the different beauty, различната красота, point of beauty различната between men and women. A man has a square face and a man has the face, the proportion of the face is more square. A woman has more the form of a heart. We have on a woman we have to accent the cheeks. If I want to remove the cheek, ако искам да премахна бузите, but normally a woman does not remove the cheek. Нали казахме, че няма да си махнеш бузите? Нека да видим процедурата. Normally we have to build up the cheeks for обикновено трябва да направим мускулите на жените. And in men we have to be careful. We have to be careful. Typically, man has a loss of volume inside here, in the middle of the cheek, and we have to fill a little bit, only a little bit of volume here, and then this will push up the mid-face. On women, we have first to give volume here for reshaping the hard form of the face. So here we give only volume a little bit in the mid-face and perhaps a little bit here under the eye. And in general, you're not shaping it with a Botox or something like here? No, Botox is not for shaping. Botox is for relaxing the muscle. But here we have to give volume. Да говорим сега за филерите, другото го оставяме на страна, защото за това сме се събрали. Добре, ще видим ли процедурата? The aging process is a lose of volume in the mid-face. And this we will give him back. И това, което ние ще му върнем. And in modern times we don't inject anymore at first the nasolabial fold. We start with volume for you see. When we give him volume, the problem of this nasolabial fold dissolves by itself, but not 100%. Не на 100%, но може да го направим. So I think did you do it on yourself? No, not yet. But perhaps, no, perhaps you're going to do it. Аз разбрали? С годините се влиза. Катя пита, може ли на нея да я направим? She can have it as well. She's our famous Bulgarian actor. She wants to have it as well. Yes. Don't lie. After the show. Катя, after the show. След шоуто стравили. След шоуто може да ги направим. Добре, да видим процедурата. Let's see the procedure. We start to prepare him a little bit. Започваме да го подготвяме. It's a little bit different than in our office. Малко е по-различно, отколкото в офиса ни. Normally not. Обикновено не. We use now no anesthesia at all. Не използваме никаква упойка. No anesthesia at all. После ще питаме доктор Бардаров дали The only thing. Единственото нещо. Теди не гледай. The only thing. Единственото нещо, което той ще почувства е the first punch. Е първото обождане на иглата. Е първото усещане за болка. Да. The only thing he will feel. Единственото нещо, което ще усети е first punch. Е първото обождане. We go to the bone. Стигаме до самата кост. Не мога да не го боли. Мисля, това е много бързо. Какво направихме сега? Направихме опора, за да влезе канюла. I change. Сега сменяме иглата с канюла. Какво е това? The cannula does not cut. Защото канюлата не реже. Тя е сляпа канюла. После ще ви покажа.
Тоест направихме един отвор и сега с we made an opening and now with another needle. Сега това не е needle, а канюла. So, I'm on the bone again. Сега съм отново до коста. And now I am sliding on the bone. Се движа по коста. Виждате ли на какво са готови жените да изглеждат? Най-интересното е, че мъжете са готови на това. Доктор, усмихват се, добре ли си? Не. Ще припадна се. Той изглежда ужасно, много болезнено изглежда. Значи отстрани изглежда, но то реално не Той е корп. Как се дай вода? Как се прави? Сега трябва да влезем в централната част на мъзнината. И проблемът с мъжете е повече отколкото с жените. Мъжете имат тази част имат и сега имате съпротивление. И трябва да преминете през съпротивлението. И сега съм в тази масна част. How many of these procedures? Това е. You see him very fine. Ти какво виждаш? В момента нищо не усещам. Всичко му е наред. Не единствено, примерно, когато се влиза иглата, нали, може да усещаш малко едно пробождане и нищо повече. И другото, което усещаш, когато влиза материал, е едно леко опъване и нищо повече. Сега леко. A little bit of volume. Малко придаваме обем. Намазаха ти. Не, без никакво повече. Грам, никакъв едокоин. Без повече. И сега значи в самия продукт даваме 0,5 мл. И сега само ще видите малко промяна в средата на лицето. Да, слага малко повече, защото има нужда от малко повече за него. Да, повече. Сега слагаме 0,8 мл. Сега отново съм в първа позиция. Никога няма да съм доктор. Майка ми е доктор, не знам как. Никога няма да съм. И сега сменям посоката. След това трябва и от другата страна да се направи. Трябва да сме... Трябва да внимаваме, защото там има нерв в тази част, която посочи доктора. Добре, да има ли разлика сега? Вижда ли се разлика или не? Със сигурност. Но... It's okay. Всичко е наред? Да. Добре ли се чувстваш? Doctor, you feel good. Doctor, you're alive. Are you alive? Доктор е жив. Все още е жив. Колко време продължава процедурата? Процедурата обикновено зависи от дозата, но обикновено Now we go a little bit more superficial. Сега... And we are here superficial. And we give him a little bit more. Ще му дадем малко повече. Just a moment. A little bit more. Малко повече обем. With the cannula, you can Виждате, че цялата канюла може да влезне вътре в кожата. And you see. Боли ли те, доктора? Не, наистина какво усещаш? Какво усещаш? Не боли. Не боли, да. Докторът ни лъже, че не го боли, за да си правим такива неща. The doctor is lying. All of you, doctor, you're like a surgeon. So, and now you see the difference. It is for the first injection, not the big. Не е голямо, но трябва да го изграждаме стъпка по стъпка. Ако направите твърде много наведнъж, всеки ще види и всеки ще види какво сте направили. Той е мъж и трябва да спрем тогава, когато той каже, че е достатъчно. А кога е следващия етап? When is the next stage? It is a nice. За първа инжекция това е. Има добра разлика. Има разлика между страната, която има процедурата и другата. Обаче веднага има разлика. Кога е следващия етап? When is the next step? Eva is asking. You have a marker. You have something Имате ли маркер или нещо за рисуване? Когато направим процедурата, трябва време да се свърже с водата. Това нещо отнема около примерно 2 до 4 седмици. Като минат 2 до 4 седмици, след това може да се доинжектира още продукта. He is explaining about the different steps. You see the difference. Виждате разликата. And you see the difference. И виждате разликата и тук.
is the side which is тук е not страната, която не е минала през процедурата. Има загуба на обем and там. The loss of volume here. И загуба на обем и в долната част. Here we have the treated side. Тук е страната, на която направихме процедурата. Сега той има още малко загуба на обем, но хиалуроновата киселина взима вода, тя поглъща. After 1 week, затова в друга седмица той ще има крайния резултат. In a man, и за това при мъжете е много важно да не прекаляваме с първата процедура. And now you see HA. И сега виждате 1,5 хиалуронова киселина. Това е нищо. And you can change a lot. И може да промените много. Тук беше загубата на обем преди това и беше като другата страна. Там беше по този начин. А сега имаме хубав лифтинг ефект. Обърнете внимание на носовата част. Тази част е много дълбока. Добре. Ние ви благодарим ви много за тази процедура и за този подход, който ни показахте. Сега се отиваме при Катето, въпреки че ни е лесно да след това. Много стана хубав доктора. Благодарим ви, Капка Комаре с нас. Трябва да отидем да видим какво се случва тук. Заповядайте да се качвате при нас, моля. Ето ни вече в кухнята.